Историята на компанията Coral Club започва от японския остров Окинава, от древен коралов риф на морското дъно и пакетчето с 6 минерална композиция, която обогатява водата с полезни минерали. Вече 18 години ние помагаме на хората да направят разумния избор в грижата за здравето си в 38 страни от света. Сега продуктите на Coral Club се произвеждат в 7 страни, използвайки натурални съставки от всяка точка на земното кълбо. В настоящия момент ние предлагаме повече от 150 ефективни и иновативни продукти за здраве и активен начин на живот. Цялото производство на продуктите на Coral Club се гради върху 3 стълба – качество, безопасност, привлекателност и отговаря на най-високите световни стандарти за качество. А благодарение на синтеза между природата и най-новите технологии, продуктите на Coral Club са едновременно натурални и ефективни. С нас работят най-добрите специалисти. Ние осигуряваме максимална безопасност на продуктите ни и не използваме вредни компоненти. Преди да бъдат пуснати в продажба, всички наши продукти преминават многобройни тествания. Ние предлагаме привлекателни, удобни и прости решения за ежедневното поддържане на организма ни здрав. Всички наши клиенти получават персонални препоръки, съответстващи на техните потребности, а също и не просто отделни продукти, но и ефективна система за поддържане на здравето и зареждане с енергия. Coral Club – това е съобщество на най-различни хора, обединени с една цел – любовта към пълноценния и здравословен начин на живот. Включвайки се в Coral Club, вие получавате възможност за участие в програма за отстъпки, достъп към редовни промоции, персонални консултации и обучение. Coral Club. Промени се сега!